бях миналата година, ноември месец тук и сега отново съм пред вас. Може би има познати лица, поне не знам няколко виждам. Благодаря, че в това готино време вече му вали. Решихте да прекараме тази вечер заедно. Колегите бяха отбелязали, че ще ви говоря до 10 часа. Спокойно, няма да е до 10, максимум до 9, че и по-рано, защото вие сте хора да ходите да си починете. Така, и като очакваме така важния кабел, ето го човека с кабела, ръкопляскания. Тези най-отзад, виждате ли ме? Виждате ли ме? Най-отзад, кои го да, добре. Защото ако се кача тук, ще ме виждате по-добре, но това не ми харесва, че е някаква бариера такава, все едно съм сложила и не ме кефи. Това е тук, виждате ме, чудесно. Всеки момент тръгва презентацията и почваме. Колега, пуснахте ли камерата? Записваме. Супер, добре. Докато оправяме техниката, първият ми слайд казва, че тази презентация е на тема «Представи се въздействащо за по-малко от минута». А втория ми слайд е с една картинка с вдигнати ръце. Сега ще ви карам да се видите ръцете, ама не много. Кажете ми колко от вас е тук днес, защото му предстои някакво важно събитие или важна среща и иска да е много супер въздействащ, когато се представи. А може да се покрите да е много супер въздействащ, преди да се... Ама това ми е втория въпрос. Не ми зънбайте функцията, извинете. Така, значи предстои среща, не така. И сега, по принцип, иска да може да се представят, е така да е час. Е, добре, супер. Пожелавам на тези, които си дигнаха ръката втори път, много скоро да им възникне случай важна среща и да бъдете неотразими. Добре. Ще стане. Добре. Така. Така. Ох, тя се е спряла. Да видим сега. Това обаче, сякаш ще искам в компютъра ли трябва. Това е много добре. Това е с плашка. Вас ви е любим този въпрос, е, това ви питат, да се представите накратко
и да ги заинтригувате, така че да искат да чуят повече. Разбира се, тези от вас, които имат блог, сайт, социални профили, там винаги има или хоумпейдж, или за мен, или пък моята история, или пък summary в LinkedIn, или някакво друго удобно място, в което резюмирано да се представим. Тоест може да се представим и писменно, не само устно, нали така? Разбира се, в имейл. Много често, когато изпращаме на някаква информация, документи за кандидатстване за работа или други, имаме имейл, тялото на имейла, което е първото нещо след subject, разбира се, което човека вижда. И обикновено какво пишем там? Моля, вижте прикачени моите документи, така, така. Нищо не казваме. Е, сега ще видим как да кажем и какво да кажем, така че евентуално да поискат да отворят прикачените файлове, защото и това си е усилие. Разбира се, когато ни запознават с някого, също е момент, в който се представяме, дали на формално събитие или неформално, няма значение. Обикновено казваме, здрасти, това е Мария, тя се занимава след по-себе, я тя да ти разкажа, че тя по-добре знае, нали? И естествено, когато срещнем човека, кой е то човек според вас? Човекът, обаче нали не е правилно на български, човекът. Кой е то човек според вас? Айде ще ви подскажа. Когато трябва да заинтригуваме човек, от когото зависи нашето бъдещето кариерно развитие или бизнес развитие. HR-а! Тоест, потенциалният работодател, първото ситло е HR-а. Първата креда е HR-а. След това, естествено, може да срещнем потенциален клиент и е важно да се представим пред него. Бизнес партньор, някой с който ще вършим нещо заедно. Може да е инвеститор, някой, който да финансира нашата дейност. Ментор, някой, който да предаде своя експертен опит на нас, по-младите и неопитните, или пък последовател, фен, както там искате го наречете. От всички тези хора, по-отделно или в комбинация, зависи нашето бъдещо кариерно развитие или развитието на нашия бизнес, нали така? Та, този човек е някой от тях или много от тях. Ама вие ще си кажете, добре, да е тази сега тук какво ни говори, пък не се е представила. Нали? Ето ме, аз съм Вили Георгиева, още веднъж да кажа, приятно ми е да ви видя. Помагам на хората да развият своя автентичен личен бранд, така че да се представят пред потенциалните и най-добрите за тях работодатели, клиенти или последователи, така че да бъдат предпочитани от тях. Работя основно с хора, които търсят нова работа или пък искат да сменят своята професия. Както и с хора, които имат работа, работят за себе си и търсят потенциални клиенти. Това, което обединява двете групи хора и търсещите работа и търсещите клиенти, е, че те искат да бъдат по-видими, да изпъкнат сред всички останали, които предлагат същите качества, същите знания, умения, опит, продукти или услуги. А както знаете, този, който е най-видим, обикновено е най-предпочитан. Аз имам 7 годишен опит в управлението на човешките ресурси, провела съм стотици интервюта за работа, имам около 1000 часа, консултантски часа в консултиране на хора по кариерни въпроси. Ако някой се интересува за подробности, ще му разкажа по-късно с удоволствие. Е, това беше. Ако някой е засякал, минута е малко. Айде, излъгах там за по-малко от минута, простете ми. Минута и малко. Това е минута и 10 секунди някъде. 140 думи. И сега, не знам колко е било интересно това представане за вас, обаче ако сте мои потенциални клиенти, бизнес партньори и фенове, най-вероятно ви е заинтригувало и искате да чуете повече. Ако не сте потенциални, сигурно сте си казвали. Нормално, няма как на всеки да му допадне едно представяне. Първо зависи как ще го направим, ще го разкажа език на тялото и така нататък. Второ зависи дали въобще той се интересува от нещо подобно. Да, какво ще научите днес? Какво всъщност е въздействащото представяне? Защо ни е? Досещате се вече, заповядайте. На кои 4 въпроса трябва да отговаря? Аз в моето представяне преди малко отговорих на 4 ключови въпроса. И днес ще ви споделя кои са те. Извинявам се, че на слайдовете има много текст. Знам, че тук ви учат, че трябва да има образи
и по една дума е да е супер такова върха. Обаче аз знам, че вие искате да се записвате и предпочитам да ви покажа нещата по този начин. След това ще ви разкажа за това на кои 7 принципа трябва да отговаря за действащо представяне. Има някаква структура, естествено, която когато знаем 4 въпроса и 7 принципа, ще ни стане много ясна. Заповядайте. Какво да съобразим предвид аудиторията? Много важно е на кого говорим. Много неща трябва да съобразим там. Леле, скоро ще се почнете да сядате един друг. Така. Как да говорим така, че да ни слушат? Между другото, на идване насам, понеже тази зала не съм презентирала, само долу и се лутам, нали, лекичко така, трябваше малко по-рано да дойде и вече притеснена питам долу, ама извинете, къде е Inspiration Lab и някакви момичета до мене, а вие за NLP лекцията ли? Значи това, че съм учила NLP, не значи, че ще прокламирам сега нещо за NLP или ще уча на някакъв вид внушения. Не, по-скоро това е един инструмент, една методология, която може да се използва. По-скоро ще ви говоря за, как да кажа, структурирано представяне. NLP е само част от нещата. Така, има грешки, които правим много често. Аз съм ги правила брутални, ще ви разкажа някои, да се посмеем. Не бива да ги правите, моля. Ма сигурно сте ги правили вече всъщност. Как да постигнем въздействащо състояние? Добре, всички знаем, че сега само 7% от това, което казваме е текста, всичко друго е какво? Език на тялото, невербално и така нататък. И да знаете, че няма да минате само с въздействащо представане, има още нещо много важно. И накрая ще ви покажа, за да не си тръгнете още сега, защото ако ви го кажа сега, нали, че решата на тортата къде е? Абе и още нещо има, ама това съвсем накрая. Така, супер. Така, какво е въздействащо представане? Я вижте сега това пъзълче, което пасва в цялостния пъзъл. Това е представане от около 30 секунди, може да е по-кратко от моето, до към 2 минути. Забележете не само на човек. Аз в момента се представих като човек, като някакъв тип експерт, нали? Може да е представане на услуга, може да е представане на продукт, може да е представане на идея. В вид на решение на даден проблем. Нарочно е в синьо. В вид на решение на даден проблем. Каква е целта на това кратко представяне? Да започнем разговор и да заинтригуваме аудиторията. Нищо повече. Да започнем разговор и да заинтригуваме аудиторията. Да предизвикаме интерес. Така че в по-удобен момент човека или аудиторията или там, който е отсреща, да поиска да чуе повече. И тук вече забележете. Има ли, да кажем, какво работим? Да кажем, каква ни е длъжността? Да кажем, колко струва нашата услуга, че да я купят? Или пък каква заплата търсим? Няма такова нещо. Тук показваме, че ние даваме решение на даден проблем. И това е много ключово. В тези от 30 секунди до 2 минути, ако има кой да ви слуша 2 минути, ела. Ама рядко се случва да имате толкова време. Вашата цел е да покажете какъв проблем решавате, така че само и единствено да заинтригувате който и да било там отсреща, вашата аудитория. Да му стане интересно, да му стане любопитно, да иска да чуе повече. Но вие целта да сключите сделка, да ви наемат на работа или нещо друго, нали? Това не е достатъчно. Проповядайте. И понеже може би до сега сте си мислили нещо друго и сте се опитвали да набутате някаква друга информация, нали, може би не е било много въздействащо. Идеята е да предизвикаме интерес. Тук има ли въпроси? Аз накрая ще ви дам време, разбира се, да ме питате. Няма. Добре. Оп, вече ми е като тик, така да гледам. Така. Окей, накрая ще ме питате, ще ви дам време до 10 часа. Може, няма проблем. Та, пъзела се намества и вашето въздействащо представяне се създава, като отговорите на 4 ключови въпроса. Само да кажа, че ако на някой това му е познато и е чел книги или пък статии за така наречения elevator pitch, това е всъщност краткото представяне. Защо се казва elevator pitch? Нали, то е някаква много идеализирана картинка, в която то ние нямаме такива високи сгради, но отивате на асансьора и срещате супер важни.
важно този човек да го впечатлите. Да, обаче има 20 етажа, 30 етажа, ако имате късмет има 100 етажа, не знам, в София няма 100 етажа, Майя, или има. Така, е, значи имате 30 секунди макс. Трябва да се представите на този човек и да го впечатлите в асансьора. Е, както разбрахме, може да не е само в асансьора, но времето пак е горе-долу толкова. Що? Защото в самото представяне на тази лекция, която я прочетахте на сайта на Софтуни, важните хора са много заети. И ние сме важни, и ние сме заети, а представете си по-важните от нас пък, колко са заети. Нали? Те нямат много време. Пъчат им се едни големи горещи яйца, нали, знаете къде, така че нямат много време, трябва бързичко да действаме. Плюс това, сигурно по път и на път всеки иска нещо от тях, така че добре е да ги пощадим говорките. Така, ето ги въпросите, началото на въпросите, сега ще ви ги дам целите, разбира се. Какво, кой, защо и кой? Гапки какво? Един път какво, два пъти кой, един път защо и вижте в каква поредица. Първото нещо, на което трябва да отговорите, да, естествено, си кажете името, аз съм Еди Кой си. Ако ви го знаят, може и да не си го кажат. Зависи от обстановката, от ситуацията, нали така? Да казвате какво е решението, което предлагате. Аз съм Ели Георгиева и помагам на хората да създадат и развият своя автентичен личен бранд, така че да достигнат до най-добрите работодатели, клиенти, последователи. Точка. 15 секунди. И може да се отвори вратата на асансьора и она да излезе. Или унази госпожа важната. Или чете имейла и звънне му телефона и до там. Ако това го е заинтригувало, като затвори телефона, ще продължи да чете. Евентуално. Или там ще се отбележи имейла, като не е прочетен, или някакъв друг ще го види по-късно. Или пък ще излезе от асансьора и ще каже, чакай, стой. Я, кажи повече. Нали? Или на нетворкинг събитието няма да ни подмине като бърз влак, ами ще остане за малко при нас или ще е съгласен да си даде визитката, защото ще ви кажа, че е важно да вземете неговата, а не да му дадете вашата. Сещате се защо. Така, втория въпрос. Кой се нуждае от решение? Аз работя с две групи хора. Нали? Първата е търсещи кариерна промяна някаква, втората е търсещи клиенти. Заповядайте. Така, на мен ли махате? Добре. Така, коя е вашата аудитория? Какъв работодател вие търсите? Или пък, какъв клиент? Той какви проблеми има този клиент? Нали? Работодателят какви проблеми? Както и ви може да сте му полезни, нали? А не вие какво търсите, какво предлагате? Какво търсите по-нататък, като го заинтригувате, вече като му влезете малко в кожата, ще му кажете и вие какво търсите, но той ще е готов да чуе, иначе няма да иска да чуе. Следващия въпрос е, добре, защо по-горните от точка 2, въпросните кой, аудиторията, се нуждаят от това решение ми, в моя случай, защото има толкова хора, които имат подобен опит, знания, умения, предлагат много подобни неща, като умения и продукти или услуги, дори ако става дума за някакви консултанти, фрилансери. Как да се отличат тия хора? Трябва нещо да направят, за да се отличат, нали? Затова им трябва тая услуга моята. Ама кой съм аз? Коя съм аз? Или пък коя си ти? Ти кой си? Така че да видиш проблема, въобще да можеш да го разбереш този проблем, какъв е, да го усетиш, да го осмислиш, че и да предложиш решение на този проблем, освен всичко ти, що си компетентен, нали? Що смяташ, че пък ти си човека и какво те отличава, нали? Обаче, тук забележете, не, аз имам сертификат от NLP, сертификат или къв си за кариерен консултант, 3 магистърски програми, аз имам и съм ходила и тук и там и така. Няма. Има хора, дето ги имат и нищо не могат. Нали? Вярно ли? А, така. А може да ги нямаме, обаче да можем да предложим решение. Сега разбирам, ако сте хирурзи и адвокати, е добре да имате топия, нали? Желателно е. Ма почти за всичко друго, така може да мине ни с предложение на решение. Така, добре. Тук ще задълбавим малко по-нататък. Спокойно. Записахте ли си ги? Добре, радвам се. Продължавам.
както чухте, моето беше минута и малко. Ако се спрем само до първото изречение до края му, 15 секунди. Ако мога да го направя 2 минути, правила съм го, но рядко има възможност някой концентрирано 2 минути да му пея. Нали? Заповядайте. Така, да, чисто в цифри да ви кажа, наистина една минута са около 120 до 140 думи, зависи колко бързо говорим, какъв ни е темперамент, стила. Всеки има свой личен стил и е добре да го следва. Нали, аз малко повече скачам, малко повече така се закачвам, малко по-бързо говоря, това е моят стил. Вашия стил може да е друг. Хванете го и го развийте и станете добри по вашия начин. Не дейте да копирате хората, нали, там от те науки, то прави така и аз ще правя така. Ама аз съм друг. Така че бъдете себе си. Та, кратко, нали, зависи как говорите. Тези 120 до 140 думи, за около минута, минута и нещо ще ги изкажете. В писмен вид това е по-малко половин страница. А4. Една трета може би е някъде там. Точно колкото едно мелче, такова придружаващо някакви важни документи, точно колкото едно мелче, да си ти нареда, нали? Повече това кой ще чете. Значи идеално ви се връзват тия 120-140 думи. Добре. Другото, което е много важно, е да говорите ясно. Какво имам предвид сега? Не да не заваляте думите, това е ясно. Имам предвид да не използвате по възможност професионален жаргон, някакви много професионални изрази. Разбира се, ще се съобразите с аудиторията. Ако говорите пред хора много по-компетентни от вас, на много по-високо ниво и сте на някаква научна конференция, е да, там да. Но почти навсякъде другата е добре да използвате един разбираем език. Защото всички от нас имат склонност, така с преди време, значи ужасно беше да използваме едни чуждици, едни такива формални изрази, едни тежки думи. Сещате се, нали? Едни такива професионални изрази, що да изглеждаме по-умни, по-знаещи, по-компетентни. Да, ама това може би на някои хора харесва, но повечето по-скоро би ги издразнило, че се прави на нещо повече. Така че използвайте упростен език. Нали? Добре. И разбира се, отговаряйте на четирите въпроса във втори ред, за да бъдете ясни. След това трябва да сте достоверни. Сега това ми беше малко трудно на български. Credible. Знаете какво е. Нали? Смисъл, хем съм надежден. Стоя си на мястото. Смисъл, компетентен съм. Там чел съм, учил съм, работил съм ясно. Хем съм и автентичен, т.е. себе си. Такъв какъвто съм. Нали, това е тия две неща. Вижте какви сте, дали сте по-меланхолични, по-спокойни или пък по-някакви скачащи и така весели. Или пък по, не знам, успокояващи, енергизиращи. Всеки е различен. Хванете вашия стил, използвайте го него във вашето представене. Ще бъдете автентични. Да, това може да се подобрява, нали? Т.е. ако първото ви представане е сравнително посредствено, с правенето ще ставате по-добри, но не копирайте някой, просто хванете вашия стил. И второ, накрая покажете какво сте правили, какви резултати сте постигали, някакви години, някакви числа може да вкарате, естествено, за да звучите и компетентни и на място. Следващото нещо е да бъдете концептуални. Сега тук имаме концептуални, след това имаме конкретно и те малко още се бият, ама не точно. Концептуални значи да покажем цялостната картинка. Да погледнем малко отгоре. Нали? Аз започвам с това. Личният бранд на еди какви си хора, за да направят еди какво си. Обаче после навлизам в конкретика. Следващия принцип. Забележете обаче. Конкретиката трябва да бъде какъв проблем решавам, на кого и защо аз, а не как. И това е много ключово. Няма време да обясните как. Не е сега момента как. По каква методология, по какъв начин, с какви инструменти аз тук работя с хората, да ги консултирам. Нали? Няма как да кажа. Какви са ми пакетите и цените, пък съвсем не е удачно. Нали? Не е мястото тук как. Трябва да сме конкретни, но по-скоро на кого решаваме проблема и след това защо ние. Добре?
Трябва да сме последователни. Всички от вас имате профили в социалните мрежи, естествено, дали Facebook, LinkedIn и някакви други. Може да имате блогове, сайтове и така нататък, да се ставяте пред работодатели или клиенти. Изпращайте подобно послание, което ще достигне до хората и те ще почнат да ви разпознават с наслагване. Тоест може веднъж да ви чуят и да не разберат точно. Може да ви чуят втори път и вече да си кажат аха, виждане. Вече да си кажат аха, то съм го чувал или това съм я виждал. Е третия път със сигурност вече ще ви разпознаят. Но трябва да сте постоянни и горе-долу да използвате едни и същи думи. Пак зависи от аудиторията, нали така? И последното, което е, току-що го казах, зависи от аудиторията. Трябва да е такова tailor-made, custom-made, на български не знам, поръчка малко тъпо, нали? Ама ключето да пасва в ключалката. Тоест, това, което има нужда от срещната страна, това да и представите. Нали така? Тоест, много добре трябва да познавате вашата аудитория. Сега, ако не я познавате, случва се наистина, представяме с нещо готово, което имаме. Но обикновено имаме някакви идеи тия хора. Какви са, дори знаем предварително, че ще ви срещнем, нали така? Добре. Така, продължаваме с миньоните, защото моя син много го обича, нямаше как да не ги включа в презентацията, докато се мутаеше около мене. И ме остави на мира, само като включи малко миньони. Да, важно е вашето уводно изречение да е максимум 25-30 думи. Пак да кажа, да кажете какъв проблем решавате. И винаги да започвате по един и същ начин. Що? Щото вече в ума ви това е толкова имплементирано, че дори да сте хипер-мега притеснени, да сте се спекли на някакво интервю или някакъв хипер-важен човек да е пред вас и да ви е много-много притеснено, това толкова ви е забито в ума, че вие ще го изстреляте без да го мислите. Нали така? И понякога наистина може да имате само 15-20 секунди, така че почнете по този начин. Може да се останете само и единствено с уводното изречение. Нищо повече. След това тялото от 100 до 200 думи, ако ще е 2 минути, разбира се, чий проблем решавам и защо да го реша аз, както разбрахте. Казах ви вече подробности, няма нужда да задълбавам тук. И заключението е едно изречение, в което има покана, call to action, нали, така се каже. Каните човека да продължите разговора някъде. Искате му визитката, ако може. И вие после ще му пишете след време, на другия ден, на другата сутрин. Не му давайте вашето, защото я извън не, я не. Нали? Или пък директно, ако видите, че е хипер заинтригуван, тук малко психологическа работа, гледате го, нали, как смеели ви се като колежката или се прозява като някой друг, нали, и преценявате дали да го дръпна директно въгъла и да си поговорим повече. Но винаги трябва да има някакво завършващо изречение, както аз казах, с удоволствие ще споделя детали с тези, които имат интерес или с тези, които искат да научат повече. Така. Айде сега за аудиторията да ви кажа, това е много важно. Ключово. Каква ни е целта? Първоначално целта ни естествено е да ги заинтригуваме, нали така? Обаче крайната ни цел е, след като ги заинтригуваме, да се случи нещо друго, нали? Тоест, прямо крайната финална цел, преценяваме какво да им разкажем тук и сега. Може да изберем едно нещо, може да изберем друго нещо. Зависи каква ни е крайната цел. Да ни извикат на интервю за работа. Или вече сме на интервю, както колегата каза, и тук идеята е да им се представим, освен в CV-то по някакъв различен начин, да го надградим това CV или да го резюмираме, или пък ако е някакъв клиент, и идеята е след това да ни погледне сайта, естествено, или пък там да ни влезе в някакъв профил. Целта е да го заинтригуваме тук и сега и да го предизвикаме да направи нещо, вече когато не си говорим с него. Много важно е да сме наясно дали аудиторията ни познава предварително, имат ли предварителна представа, кои сме. Ето сега вие, като идвахте днес тук на тази презентация, поне в сайта на SoftUni сте прочели коя съм, пък имаше там линк към Facebook и към какво имаше линк. Може някой да е кликнал, да е погледнал, нали? Имате някаква предварителна представа, най-вероятно бегла. С някой от вас се познаваме. Те имат друга представа, други очаквания, може би по-високи, не знам. Тоест, трябва да сте наясно доколко ви познават срещната страна. Ако ви познават сравнително добре, кажете нещо, дето или го знаят, ама в друга светлина, или тотално не го знаят.
Ако ви викат на интервю и сте ми чели CV-то ми, надейте да повтаряте едно към едно. Резюмирайте и фокусирайте вашето представяне в нещо много конкретно. Нали така? Следващото нещо е, те повече ли знаят по темата от нас или по-малко? Ето сега аз съм дошла тук да ви говоря за въздействащото представяне. Смятам, че поне половината неща ги знаете, че и повече, но може би така структурирано по този начин не сте ги виждали. Нали? Надявам се нещо ново да научите все пак и преценявам по какъв начин да го представя. Пак казвам, ако знаят повече, ако са някакви много high level, окей, тогава може и професионален жаргон нещо по-сложно да направите. Сега, ако бяхте по-малки, щях да правя някакви игри. Аз съм била учителка едно време на дечица. Нали? Щеш да има и хуахо. Ако имаше място, пак щеш да има и хуахо, ма няма. Така че седим сега и това е. Добре, а ако не знаят за това, за което ще им говорим, за проблема, не го осъзнават още, но ние ще ги светнем, нали? Те какви интереси имат и как бихме ги заинтригували по нашата тема? Представете си, че аз отивам да говоря по абсолютно същата тема на някакви артисти, да речем. Според мен трябва да съм много по-забавна и да им вляза в така, стила, за да ме чуят въобще. Докато вие тук сте мотивирани, нали, имате някаква бизнес или друга насоченост, смисъл по-лесно е така, вие да ме слушате. Или пак казвам, отивам при някакви деца или при някакви топ менеджери, представете ли си? Те ще кажат, там, какво ми говори тук, нали? Съвсем, съвсем различен стил на представяне ще има. Добре? Ако са от уния важните хора в асансьора, някакви важни хора, те с какво са заети? Те за къде бързат? Що влизат в този асансьор? Имаме ли идея? Може би отиват на работа? Сигурно бързат. Сигурно имат срещи. Кой им се пече? Буквално, наистина. Може да не има сега момента. Само уводното изречение и да изкопчим визитка, ако може. Нали? В крайна случай ще набутнаме нашата и ще се молим да ни пише този човек или секретарката му да ни звънне. Така че, пак малко психологическа работа, този човек да го усетим, какво се случва с него в момента и доколко е удобно въобще да го притесняваме. И тук ще ви разкажа една история, защото виждам, че ви скуча. Всъщност, може би най-важният въпрос, който да съобразите за вашата аудитория, какви ценности има тя и какви цели има, дали професионални, дали житейски. Давам ви един пример, сигурно много далечен от вас. Една моя клиентка е акушерка. И тя е с разбирания за естествено активно раждане, така по-отворена към някакви природни методи, нали, така. Не обича много да се индуцира раждане, да се прави секции и такива неща, не е фен. И ще ходи да се представи на директор на една болница, частна болница, и ако може, нали, той да се види с нея, евентуално да взема на работа да работи при него. И тя, аз се питам, добре, кажи ми как ще му се представиш? И тя почва, аз съм еди клас, научила съм еди къде си, това ясно му правихме го, нали? Обаче, какво му казва тя? Аз вярвам, че естественото раждане е най-добрият начин на раждане и повече жени трябва да раждат естествено и аз за тая кауза ще се боря и сега замете ме тука да се борим заедно. Обаче, говорим за частна болница, в която ражданията са платени, нали? Може би даже няма и здравна каса. Там идват жени, които си плащат да се родят как си искат. Нали? Някой може да искат друг вид раждане. Това е целта на този доктор, който тя знае, че не е чак толкова каузален като нея. И да има печалба. Целта е да идват повече родилки при него, да избират неговата болница, а не друга болница. Тоест целта е икономическа основно сега. Дай Боже да го интересуват и хората, нали? Това ме е основната цел. Аз казвам, окей, хайде, може ли да му говориш с неговите ценности, да го попиташ? А при вас, как се случват ражданията? Има ли така родилки, които искат да раждат естествено? И той сигурно ще каже да, защото сега това се възражда. Нали, едно време това преди десетки години е било нормално, сега се възражда. Той ще каже да, има такива. И тя ще каже, ама какви са практиките при вас, нали, каква е репутацията, в смисъл, чува ли се, че предлагате такава услуга? И тя ще каже, абе чува се, ама, нали, така, абе не идват много. И тя ще каже, значи ви трябва някой, който е много в част с това, правил е това и знае, нали, как да говори точно с този тип хора. Искате ли да поговорим повече? Аз съм работила в 5 болници, имам 15 годишен опит.
и основно с естествени. Точка. Тя му говори на неговия език. Аз ще помогна да направиш печалба. Все пак, няма лошо. Това е печели, печели. Той прави печалба, тя си работи за каузата. Дай Боже да му помия на него мозъка, той да разбере, че това е добро, нали, освен че носи пари. Супер, родилките са доволни, плащат си за нещо, което е готино. Нали, за тях. Сега другите може да се платят за друго. Това е техен избор. Та много важно е да говорим от срещната страна, да сме наясно какви са нейните ценности. Много е ключово натъртване просто. За работодатели става дума, за клиенти става дума, за всички става дума. Това какво значи обаче? Да сме проучили, да сме подготвени, не да отидем и да стреляме на сляпо, нали? Добре. И последния въпрос е, добре де, то, че е важно какво казваме, важно е, още по-важно е как го казваме, нали така? Да, какво трябва да видят и чуят хората от среща, така че да пускат да чуят повече? Ама да видят, да чуят и да усетят. Да съм пропуснала да усетят като излъчване от наша страна. И тук ще ви кажа точно от NLP, сега един похват, който ни помага много да бъдем в състояние, в което да първо да сме спокойни, уверени и, как да кажа, да си тъжим на мястото и второ да въздействаме на отсрещната страна. Това е много малко, дребно, лесно упражнение. Когато знаем с кого ще говорим, нали? Когато знаем, когато не знаем, какво е трудно това упражнение. Имаме представа кой ще е човека или хората. Се поставяме на тяхно място. Ама не, че те ми мислите по телепатия, няма как да стане. Поставяме се. Ако аз бях директора на болницата, нали? Или ако аз бях HR-а в HP, там не знам си къде си, или ако аз бях клиента, дето иска да си намери нова работа, аз какво бих искал да видя в човека отсреща, така че да ми допадне, да искам да чуя повече от него, да искам да общувам с него, евентуално да работя с него. Отговорите много често са супер подобни и те са да бъде естествен, да изглежда автентичен, да не изглежда изкуствен, да изглежда компетентен, уверен, усмихнат, да ни гледа в очите, да не е така. Нали всеки обича с такива хора да говори? Вие така ли сте? С такива хора ли ви върви повече и искате да общувате с такива хора? А, така. Значи, щом за вас важи, това важи и за другите. Така, както се казва на чист български, влезте в обувките на човека и помислете, ако бяхте на негово място, какво бихте искали да видите в този среща, така че той да бъде убедителен. И следва ще ви кажа как да го постигнете това състояние, дали спокойствие, дали въодушевление, зависи от случая. Супер, тук има ли въпроси? Няма. Добре. Продължаваме нататък. Добре. Продължаваме с това как да говорим така, че да искат да ни слушат. И тук вече стигаме до нещо много важно. Тази кратка реч, или когато става дума за наживо, естествено, е много важно да сме упражнили много пъти. Да сме роботи, да ни е в главите вече вменена. Така че когато застанем пред важния човек, който сигурно леко ни е некомфортно и притеснено, той е важен, от него зависи нашето бъдеще. Нали? Или пред клиента, ама ние сме млади, зелени, още не сме много в част. А ако това нещо сме го упражнявали страшно много пъти, то автоматично ще излезе. И вече няма да има нужда да мислите какво говори. Това ще става автоматично. Тотално няма да мислите. А ще мислите как да говорите. И тук вече може да наблегнем на езика на тялото, на интонацията, на силата на гласа, паузи, забързване, забавяне, повишаване, намаление на гласа и така нататък. Нали? Но това е само когато много-много добре знаят какво говорим. И това не си настава с упражнение и факт е, че за да достигнем до една добра реч или едно добро текстче от там от 10 реда в имейла, това си е бая труд всъщност. Защото много малко хора, като ги питам, ти не каква длъжност изпълняваш, не какви задължения си изпълнявам, не какви продукти продаваш, ти какви проблеми решаваш, ти как помагаш на хората да живеят по-добър живот, хората не могат да отговорят. Защото са свикнали по другия начин, нали? Та, когато това е упражнено, ще ви е много по-лесно да се концентрирате върху как. Нали? И сега вече да кажем как. Разбира се, открити, усмихнати,
ти, това е ясно. Как да го постигнем обаче? Имате ли си ваши малки тайни преди нещо важно, когато? Дали ще презентирате пред толкова много хора или ще отидете на интервю, ще говорите с един човек, може да е еднакво притеснително за вас. Имате ли някакви малки трикове, как да се вкарате в състояние на въодушевление, спокойствие? За всеки е различно. Имате ли си? Аз съм сигурна. Аз си имам. Да, където време. За мен е един въпрос да си признаеш, че наистина изпитвам притеснение, да си го изживя предварително и да ида на място вече по-спокоен, че ще дойде му. Супер, колегата каза да си признае пред себе си, че е притеснен и това е много нормално, естествено и човешко. Дори и за опитните говорители се случва просто не им личи. Аз се притеснявам преди да говоря пред вас. Но нали с опита спира да ми личи. Да си го признаем пред нас, че това е нормално и човешко, да го живеем няколко пъти. И знаете ли какво друго? Да си зададем два прости въпроса. Първият въпрос е, кое е най-хубавото, което може да се случи? Ама най-хубавото. Вие да останете до края, да се усмихвате, да ни ръкопляскате или работодателят да каже ева, латер, ела на второ интервю, лето, че тук теста по английски, тя ще мама, ако не говориш английски, друго знание ще стане. Така, или там биг босът да каже супер нати визитка, развани ми, че сега съм зает. Нали нещо е такова да стане? Това е най-доброто, което може да стане. Кое е най-лошото, което може да стане? Е втория въпрос. Кое е най-лошото? Да не се случат нещата не е най-лошо. Може просто да не ви се обадат повече. Това не е страшно, има по-страшно. А, тъй, как се излагаме? Еми, той е отсреща, е почва да ни прекъсва, нещо да ни говори навъпреки, да ни се заяжда, нали, примерно нещо такова. Какво друго? Да ни каже, тапа ти къв си тук сега да ми се продаваш, нали, особено ако изглежда като агресивни, е сигурно нещо такова. Друго какво? Половината зала да си е тръгнала вече, нали, че е цялата, лошо. Е, какво ще, кажете, колега. Ще добавя като най-страшно нещо, може би ако тези неща, които ни се случили, но успеем да си влечем полуки в крайна сметка и да не се добрим себе си, това е много страшно. Да, колега, обаче докато стигнем до там сме толкова емоционални, че трябва да се успокоим. Да, страшното е, че може да станем неадекватни от притеснения, защото то отсреща е лошо. По някакъв начин. Или там аудиторията не респондва, не отговаря на нашите разговори. Това, когато си го представим, че е възможно да стане и го живеем предварително, можем да помислим сценарии, по които да го отработим. Тоест, или, както колегата казва, успокояваме се, взимам си бележки и просто следващия път се представям по друг начин или питам залата, окей, явно това нали, не е окей, дайте как да го разнообразим. Нещо правим. Искаме обратна връзка от среща или го прекратяваме и казваме благодаря, благодаря, трябва да тръгвам, просто тръгваме, за да не видят, че плачем или там нещо друго. Отработваме си 5-6 варианта на реакция. Ама вярвайте ми, това да се случи е много малко вероятно, най-лошото. Много малко вероятно. И когато сте подготвени и имате варианти, ще ви е много по-спокойно. Затова ви гарантирам, защото се случва. Това е един начин. Кой е другия начин? Да предизвикам себе си състояние на спокойствие. Състояние на въодушевление. Всички го правите, аз съм сигурна. Когато ни е притеснено и сърцето прави е така, какво правим? Това не е случайно с дишането. Казва се, нарича се верига на съвършенството. Е най-бързия начин, чрез тялото да успокоим ума. Най-бързия начин. Тоест, може да станем, ако сме седнали, да променим физически позицията си. Защо когато има някакви проблеми или скандали, хората изведнъж стават, отива до прозореца, пали цигара, що? Или там отива пие вода или нещо. Защото той се променя физически тялото, физически позицията и това го отвлича от проблема и се успокоява, нали? Или с дишане. Това не си на елементарно. Друго какво можем да направим? Можете да си представите момент, в който наистина сте били успешни през живота ви. Един път поне се е случвало. Може да не е в същата ситуация, в съвсем друга. В съвсем друга ситуация с други хора. Били сте спокойни. Били сте въодушевени. Да си представите това чувство и да усетите тук къде е. Топло ли е, студено ли е, в колена ли е, в главата ли е.
мърда ли, не мърда ли, и в моментите, в които ви трябва, да си го предизвикате пак. Това става с упражнения и някой знае какво. Като усилие, ако върши голяма работа. И в момента, в който ще влезете в залата за интервюто, вие вече да чувствате оная топлина. И дори да влезете и тя малко да охладне, няма съвсем да изчезне. Кога малко ще ви остане? Супер, добре. Стигат ви толкова техники, нали? Да не ви изморява. А какви грешки може да правите? Тук да питам ли, защото ще има много примери, предполагам. Ако искате, запазете запроса. Добре. За често срещаните грешки ще ви ги разкажа в една случка, в която аз тотално се улях и направих всички възможни грешки на едно място. В моя сайт имам блог, в който веднъж в месеца каня жени основно направили някаква пълна кариерна промяна, т.е. тотален завой. Имам програмист, дама, която сега има фирма за генетични изследвания, икономист, който е фитнес инструктор, всякакви такива интересни промени. И ги каня веднъж месеца в моя блог. Как ги каня? Ако ги познавам мало, тук да се видим, да ти задам ни въпроси. Ако не ги познавам, им пускам имейл, нали? Или там във Фейсбук им пиша нещо писмено. И пиша на една маска, която готви ни здравословни неща и е доста известна. Във Фейсбук и то, не в имейл, където знаете кореспонденцията как се разтяга и изглежда облак. И пиша и почвам. Да обяснявам колко е велик, аз как и се възхищавам, а неимоверно и се възхищавам, как обожавам това, което прави и това 10 реда. Тя се научува всеки ден по 20 години, нали? Представете си някой там известен човек, пък вече ще дръмне. След това продължавам с това да й кажа, аз каква кауза имам и колко е важна тя за мен в моя живот. След това и обяснявам, вижте, аз какво правя, ще ти хубави неща правя и сплотвам 5 линка. Към интервю, към видео, към нещо си там, трето, пето, десето, тъй да ги разгледам. А тази жена по цял ден си движи бизнеса, тя е много заета тази жена. Той ще се нарухне без нея. Нали? И накрая някъде на 186-тия ред и пиша, заповядайте в моята рубрика пълна кариерна промяна. И какво стана според вас? Не стига до там. Тя не е стигнала до там 10 дни нищо. И аз се пиша, пише ми син, видяно във Фейсбук. Да, някаква обратна връзка и тя, оф, гледа го през телефона, това е много дълго, не можа да го прочитам. Еми, и аз се написах, да разбирам, може ли като го видиш на компютър, просто ми дръсни нещо. Още 10 дни нямаше абсолютно нищо. И накрая аз пак и писах и тя ми каза, ми не, нямам интерес. Сега, нали, любезно, нелюбезно, не знам. 20 дни, ако ня бях сръчкала, въобще нямаше да го прочете и така нататък. Тоест, това, което чувате, са ужасни, огромни грешки. Първото нещо е най-важното, не го оставяйте за накрая, напротив. В първото изречение, в първите 30 думи. Или най-късно във второто изречение, ако искате от човека нещо. Имате много малко място. Нали, второто с суперлативите, огромния ентусиазъм, по-спокойно. Много малко хора вярват, че наистина ги изпитвате тия емоции. Аз към нея наистина ги изпитвам. Обаче тя не ме познава и според мен изглежда, че съм се мазнила там. Само и само да я повикам. И нали сещате, че тя е доста по-известна от мен. И нейната аудитория така ще прочете тази статия и ще видя аз коя съм и познайте как е изглеждала. Все едно да си правя реклама на нейнгра. Той е и това, но не само. Нали? И ужасна работа. Тоест най-важното от начало, с големите суперлативи, по-спокойно. Колкото е по-важен човек, толкова по-малко му се възхищавайте, защото му е писнало от това. Ако му пускате някакви линкове един или прикачен файл един, кратък, с едно изречение мотивация, що е важно да го отвори. Нали така? И накрая вече приключваме с да, call to action, ама по някой път може и по-рано да се. Случвало ли ви се такива грешки да правите? Дали интервю за работа, дали презентация, или само аз съм се уливала толкова? Айде де! Е само един ли? А, добре, успокоих се. Другите сте перфектни, нали? Знаете си. Така, не правим грешки само ако не правим нищо. Тъй, че може би нищо не сте правили. Добре, само че е представането, както знаем, е само част от играта, т.е. ние какво ще представим на този човек. И той глупо ще поиска да се запознае с нас, да говори повече,
Обаче, какво ще направим между момента, в който евентуално ние му звъннем или му пишем и се видим? Какво ще направим? Веднага ще ни проучи, ще ни гугълне, ще види това къде има профил, какъв му е сайта. О, той е с Иван, тук се пише френц, я да звънна на Иван. Да питам Иван, какво ще каже за този човек, нали? Защото вие сте го заинтригували. Той си спомня за вас, наистина, интересни сте му. А той ще иска да ви провери най-вероятно. Сега някои хора не го правят, но повече го правят. Ще иска да ви провери. Какво трябва да имате вие тогава? Любимото ми. Личен бранд. Кой е личен бранд? Кой ще ми каже? Така, това е асоциацията, която хората имат във вид на чувство, емоция, образ, думи, характер, който мислят, че имаме, когато чуят, прочетат, видят нашето име. Тази асоциация е първо за нашия характер и личност, какви хора сме, и второ, нашата професионална експертиза. Тоест, ако сме изградили един развит, автентичен личен бранд, и тези хора тръгнат да ни проверяват, те ще могат да разберат ние какви сме като хора, в какво сме добри, за какво се борим и да си кажат да, аз, този човек, като го видя и така добра настройка ще искам да говоря повече с него. Аз имам отделни лекции и вебинари на тема личен бранд, доста по-дълги тази, с повече примери доста. Сега не е това целта. Само искам да ви кажа нещо, че това представяне е финалния етап на създаването на личния бранд. Тоест, преди това трябва да си отговорите на едни важни въпроси. Аз кой съм, какво мога, какво знам, с какво се откроявам, кой е моят специален скил, кой е моят идеален клиент или идеален работодател. И чак най-накрая как ще ми се представя. Тоест, това е един много дълъг етап. И разбира се, съм ви подготвила нещо за този дълъг етап. И това е, че има един семинар, дългата сутта, който се нарича «Твоето име може да продава». И това е трето издание на този семинар. Миналата есен направих един, миналата зима направих втори и сега на 23 април ще има трети такъв семинар, workshop, в който да ви кажа, аз ще говоря, ама в пъти по-малко и вие ще правите в пъти повече. Само това да обясня. За кого е този семинар? За хора, които тепърво искат да си развият личния бранд в професионален план. Дали е пред работодатели, дали пред клиенти, принципите са много еднакви. За тези, които си го развиват и искат да си свърят часовника, само ще ви кажа, че всеки има личен бранд. Просто много малко хора го управляват фокусирано. Всеки присъства в онлайн пространството. Всеки има някакви профили някъде там. Нали? Обаче какво ги правим, те ще седят там, на кого говорят, как говорят. Много малко хора го имат това предвид. Това е супер ключово, за да изпъкнем пред многото други, които знаят и могат същото като нас. Дали кандидати за работа, дали е такива като мен консултанти, дето предлагат услуги, нали, това си издават трябва. И разбира се, за тези, които искат да се свържат със своята автентичност и да се споделят с тези, които ще устранят, така да е едно концептуално нещо да кажа. Темите много са дълги, обаче почваме от същността на личния бранд. Кой сама си какво ме отличава? Тук има много упражнения. Силни страни, трудности и така нататък. Как да разбера кое е състоянието на бранда ми в момента, как да набележа, какво искам да променя, пак има упражнение, какво послание искам да изпратя, към кого да го насоча, две упражнения, игри, интеракция, дискусии, как да използвам Facebook, LinkedIn, други социални канали, ама тук говорим много с примери. Значи не е LinkedIn е за работа, а Facebook е за забавление. Първо, че не е вярно и Facebook може да е за работа. Второ, не е това. Примери, конкретни примери. Как да се представя накратко, вижте къде е, най-накрая. Чак най-накрая. Чак като сме се отговорили на първите въпроси, ще може да се представим много въздействащо и накратко. И накрая пак, как да постигна състояние и план за действие, който ви дам в един файл за домашно. Тук е снимка от един от семинарите. Теорията наистина е 30%, всичко друго е практика, като аз съм HR и съм дизайнвала и провеждала много обучения, в смисъл това ми е работа на мен и ми е страстта освен това. И наистина ученето е чрез преживяване, това което е най-голямата сила на този тип семинари е интеракцията между различните участници. Тоест вие едни на други си давате обратна връзка, аз отстрани само ви напътствам.
Няма само аз да давам акъл, вие или на другия ще давате акъл. Мога да ви кажа, че излизат невероятни неща от това хора, които търсят работа, да дават акъл на хора, които търсят клиенти обратно. Защото те са извън това, съвсем с друг начин на мислене и виждат неща, които другите не могат да видят. Сещате ли се? Това е много ценно. Дискусии ще има, писмени упражнения, обратна връзка, много важно. План за действие домашно, аз съм била учителка и давам домашно, това е положението. И ще имате и там някакви отстъпки от индивидуално консултиране. Довиждане. Така, да, казахме, че 23 април цял ден, но аз не го употребявам с времето. Тоест, ако съм казала 5:30, до 6 трябва свършва. Зала Ерато е един нов хубав ивент център на булевард Витоша, близо до НДК самите му. И сега тук може да видите повече за семинара. Ако това просто напишете Подоби или Георгиева, кариерно консултиране, ще ви излезе сайта ми и там има банер, който препраща към семинара. Сега естествено, че за вас ще има някакви преференциални условия, не се изнявате, нали? А, да, забравих. Това са отзиви от предишни участници, но това е веднага след семинара, само да кажа. Това, че съм създала емоция в хората след семинара, не значи, че съм ги научила на нещо. Тоест, това е прекрасно, но това, което аз правя е да поддържам връзка. Сега някои 20% не поддържаме връзка, те така са избрали, окей. Но с другите 80% аз поддържам връзка и ви питам, вие какво правите? Какво се случва с вас? Вие как си развивате бранда? От това дете научихте какво правите. Нали? Тия хора казват, че има резултат и че нещата се случват. Бавно, но сигурно. Така. Та, сега има тук един промокод, дето може да го вкарате в системата. Ранната регистрация вече изтече, има само редовна, която е 85 лева, естествено за вас няма да е 85 лева. Ранната беше 70, но за вас 70 няма да бъде. Това ще бъде прекрасната сума. Да, това са 25% отстъпка и системата ги е сметнала, защото аз не мога да смятам. Така, и като кликнете там на билетчето, ви пише промо код Карен. Това чудо лъжи до 19 април. До вторник, рождения ден на моя син. Да, го кажа. Така. И в бонус, разбира се, за първите 5 записани. И то е консултация по имейл. Така дълъг, голям, широк имейл. Не кратко въздействащо представане. Огромен имейл. В който 14 дни след семинара, тъй като сте помислили, поработили сами, успокоили от емоцията, може да напитате нещо и аз да ви кажа. Това е за първите 5 записани, които може да запишат сега веднага след събитието, да дойдат при мен или там на сайта също е възможно да се запишат. Но имате време до 19 април. Така, на 23 април е събитието, другата събита. Това са моите контакти. И където искате, каквото искате, ми пишете. Може да ми пратите по някое друго кратко въздействащо представане. И аз ще ви отделя 5 минути да ви дам обратно пръст. Нали? Сега казва си на живота ви, житейски на ви пращайте за 5 минути, но много ще се изкепва да ви видя някакви кратки представания за 5 минутки, да ви пиша, много ще ми хареса. Давайте. Аз знам какво говоря. Супер. Много ви благодаря, че бяхте тук с мен. Ей толкова, току-що ви го напълних и препълних според мене. Имате 15 секунди да помислите какво ще си вземете от днес, преди да си зададете въпроси. На всеки нещо му е просветнало. На дребничко, поне надявам се. Помислете какво ще си вземете от днес. И сега, имате ли въпроси? Да, слушам. Да, ние говорихме за варенците, това са отбили срещи. А ако нещо от срещата се развие нещо от очакване на хората, извън нашата компетенция, всъщност ние трябва да бъдем подготвени за това нещо. И възникна среща. И се получи този блокаж. Тогава не може да си кажа, че изчакате 5 години, да излезе, и просто може да запаря, да не да се очаква. Колегата пита, когато по време на срещата станем притеснени, възникне стрес, блокира.
територията, е напълно приемливо да кажем, че сме се притеснили и че имаме нужда от някакво време. Това е вариантно не винаги. Нали? Не винаги. На интервю за работа е абсолютно нормално. Аз това много го уважавам, когато съм правила интервюта, че хората се признават и аз веднага пускам някакъв майдак обикновено. Нали? И нещата се успокояват. Човекът, ако е стойностен, ако е интересно, си вито му, ако до сега нали, нещата се вървяли добре, няма причина да кажа, това не става, само защото се притесни. Абсурд. Нали? Сега, ако говорите с някакъв велик човек и тогава се притесните, много често великите хора са земни като нас, аз се представям, че това в туалетната и прави нещо и ми става смешно. Не, сериозно. Гол в туалетната и прави нещо. И ми става смешно. Мисля, може да е тук това, обаче някой път върши работа. Нали? И другото, което е, може да не запалим, но поне ако стоим така, нещо да направим, нали? Или да кажем, ако я намърдим по-на страничка, така, малко да се раздвижим. Тялото действа, тъй докато върви, нали? Нещо може да се направи, обикновено. Това не е винаги, някой път не може, наистина. Но с опита ще ставате по-добри. Други въпроси? Няма. Да, слушай. Добре. Момичето, дама, пита дали има такова правило или какъв обичай на интервютата за работа да се пита какви проблеми се нарешава. Се решава ли хората от среща? Значи те няма да ги го зададат по този начин. Вие какви проблеми сте решавали? Те ще ви питат друго, какви резултати сте постигали, това тук, където е описано вследствие на него като дейност или задължения, какво се е случвало, нещо такова ще ви питат. Нали, точно какви проблеми не. Но това са компетентните колеги. Има колеги, които само искат да им изпеят задължения. За мен това не е решаващо за човека, но всеки си има методология и трябва да го уважава. Нали, може да не ми се зададат това въпрос и да ви е по-лесно всъщност. Случва се. Да, кажете, колега, някой имаше друг там. Към въпроса на колежите за допълния значи, всъщност на мен конкретно въпрос ми задавали. Кажете ми така ситуация на печена в проекта, която вие сте разрешили по цел начин. Да, разкажете ми за напечена ситуация, как сте разрешили. Абсолютно, това е предишен опит. Потенциална, ако попаднете в подобна, би трябвало по подобен начин или по-добър начин, ако сте си взели клюките, да. Нали, да реагирате. Абсолютно, може. Някой искаш там да питам? С нещо? Добре, кой ти беше? Да, ето този колега, слушам. Здравейте. Здравейте. Да, въпросът ми е по-скоро свързан с първи въпрос, с притеснението. Защото казахме, че преди, нали, хубаво е много да упражняваме нашето изказване, за да едва не да върви автоматично, за да мислим какво ще кажем, а как го казвам. Възможно ли това да ни изиграе лоша шега? Да, аз говоря и всъщност нали, мисля си как говоря, всъщност, по някакъв начин разговорът тръгва в друга посока и аз се изведнъж блокирам. Възможно е, да. Автоматично... Прав сте, възможно е, като сме роботи, нали, нещата да станат неестествено или да изпуснем какво се случва. Благодаря, че задавах такава въпрос, защото е една важна техника, просто ми скочи от главата, забравих да ви я кажа. И тя е, когато отидем дали да говорим пред хора, както аз сега, дали на интервю за работа, нашия фокус да не бъде върху нас. Значи аз в момента съм си сложила дрехи, черви, усресала съм се, нали добре, изглеждам се убително, не се мисля вече, ще ми щъркна ли нещо, ще объркам ли някоя дума, случва се, нали? Не се мисля. Аз съм тук за вас. Вие сте важните. И на интервюто. Аз съм там за работодателя. Това е трудно, смисъл да излезам от егото си. Много е трудно, обаче това прави и страхотни резултати. Тоест, в момента, в който ние излезем от себе си и се фокусираме върху другите, аз съм тук, за да ви е смислено и интересно на вас. Или аз съм там на интервюто, за да покажа как мога да бъда от полза на работодателя. Това не значи, че ние не преценяваме работодателя, не си задаваме въпросите и нямаме изисквания. Не, имаме. Но не от начало, по-натам. Когато ни е харесал, тогава може да поискаме много повече неща и той да ни ги даде. Отколкото ако не ни е харесал, нали? Да, отговорих ли, колега? Добре, слушам. Ако кажеш нещо, може да говори
питат HR-ите, ама виж това написано, напуснахте стара. Нали? Много типичен, супер типичен въпрос. Особено ако по-дългичко време сме били там, нали? Или сме били в една и съща фирма доста време. Тогава пък е съвсем странно. Ами, целта е следната. Казваме какво търсим, на къде вървим, какви предизвикателства целим, а не какво е било. А те да се сетят. Тоест, защо вие сте били толкова дълго време в държавната администрация и изведнъж търсите работа в частен бизнес? Ето още по-гадно. Защо вас търсят динамична работа, търсят хора, които много искат да се развиват, търсят предизвикателства, търсят като свърши една задача, веднага да има следваща, търсят не знам си какво си има потенциал, който не мога да го развивам, защото 15 години път съм могъл, съм научил и вече нито настърни, нито нагоре няма как да раста, структурата на фирмата не го позволява. Фирмата не е лоша. Другото, което може да кажем е, предварително някакви оговорки имахме, които не бяха спазани, въпреки че аз спазих изискванията. Ако е факт това, не лъжем. Казвам истината. Абсолютно казвам истината. Но разбирате ли, не фокусът те, какви са лоши, аз какви добри търсам. Нали? Или имаше някакви разминавания, но какви разминавания точно? Или не бяхме едни за други, но не се случва. Аз съм имал работодател, с който не сме били едни за други. Те са много яки, аз съм много яка, нали? Обаче не сме едни за други. Няма любов, няма химия. Това не значи, че те не стават или аз не ставам, просто не сме едни за други. Казвам истината, но фокуса не е върху как имам интриганство или лъжи, а как искам една открита и отворена атмосфера, в която човек се зачита. Те да разберат какво искам да кажа. И ако свикват повече, ще се почудим какво да кажа. Не чух. Да, т.е. за пари, ама тук познявам. Смятам, че нали, това, което правих там, заплащането не беше достойно. Ами той ще... Аз се пусвам. Ще ви кажа какво сте правили, какви пари сте получавали, какви пари искате да получавате, за това дете сте правили, ще преценя да пакули или не. Имала съм хора, които завършили да и казват 3000 лева, ами извинявай. Те менеджерите не винаги взимат толкова. Имала съм кадърни хора, дето казват 1200, пак извинявай. Има нещо. Може да е бил много готин в някаква гадна фирма и се викам на хъла, супер, взимам го при мен. Този човек, той ще е доволен, защото ще му дам 1600 или 2. Така. Много е HR-ски въпроси, дека да се даваме нещо за въздействащото представяне, случайно. Да? Ух, този въпрос да е получен. Какво ценят според вас? Мине, аз съм изявам. Какво ценят с този въпрос, какви са го слабите страни според вас? Преценка за себе си добра. Добре, преценка за себе си добра, но аз пак мога да кажа какво си искам. За мен този въпрос не е адекватен, все пак ако е адекватен. Аз бих казала, ще представя някоя от слабите си страни истинска, която обаче знам, че на тях не е важна. Примерно, да я знам. Не мога да работя по стрес, на тя работата е спокойна, голяма работа. Примерно, или пък прекалено голям перфекционист съм. Аз с това винаги се измъквам и те протриват ръчички или като супер каша, ако варим като магари. За мен това е такъв въпрос, така че може да отговорите тук. Това е. Еми, сам... Не знам хора. Да. Нека колежката, че не е питала. Да. Можем да имам няколко представания. Що? Защото точно така имаме няколко неща, с които се занимаваме и различна аудитория, пред която говорим. Нали така? Едно е потенциални клиенти, родилки в болницата, защото знам с кого се занимаваш. Друго е на маркетинг, там и нещата клиенти. Трето е лични консултации по алтернативни методи на лечение. Трето е потенциални бизнес партньори заедно да се съдружничи някъде. Може. А ядрото, това как е, core, нали? Ядрото е едно и също. Но вече, как да кажа, фокуса може да е различен. Абсолютно. Да. Нормално ли е HR да определя точно с фирма дата и час?
знам ли какво се случва в Кига? Аз съм фризьор и не мога. В смисъл, нали, обаче ако ми кажа, примерно, аз активно търся работа и съм на друго интервю, естествено. Или пък с малко дете съм и такова. Нали, аргументация, чувала съм, но фризьор съм. Заболекар съм, сега може би е така му е забол и е важно да го прави, но някакви такива работи. Зависи какво ще му кажа. Аз винаги съм била гъвкава, само с тия с фризьора съм казала приятна прическа до виждане. Зависи. Но пък вие можете да сте асертивни и да кажете, да, разбирам, че сигурно имате фиксирани дати, имате много други кандидати. За мен е много важно да дойде. Това наистина не е възможно, понеже и какво си може да направим изключение. Да сте асертивни, да се стоите. Нали? Още 3-4 въпроса и да ви пускам, че ви се дотибира, нали? Да, слушам. Добре, много се радвам, че бяхте с мен. Приятна вечер.